тата. Дечията на стойница. Той вика за окна. 100% не е отишъл натам ще е отишъл. Натам, Баранковел. Его. Карамелен. Стига се да ме пагите. Отиваме към сладкото, ти ще ни ги купуваш. Ще наберем и това нещо. Догоре. Сега сме наберем. Айде. Ага. Айде вземем едно яйце и всички ще се го разделим. Ай. Не, няма. Траян той ще си взима, щом ще ми се кара сега. Маршмело. Маршмело, Дан. Аз съм взела шишчета. Аз искам вода. А и аз искам вода. Той маршмело ще взима. Най-скъпото, разбира се. Не, аз нямам толкова пари. Абе, той ще ми ги плаща, бе, тара. Вие може да взимате двете. Траян. Ало, да, И тук е... Ще не купиш маршмело. 3 лева малък шоколад. Това ще не купиш. Ще не купиш маршмело. 2,45. Маршмело ще ни купе. Ще ни купим, Наско. Ще ни купиш ли водичка? От шилата ще пием. Не знам, че има. А трябва ли точно от мен? Аз много за пари няма за някакъв чипс. Просто. Взимай. Да. Давай, от нас. Чакай. Ама на... 3 неща стоят 10 ля. Даже вече 10 няколко. Как 9? Това колко струва? 2. Точно 2. И 50. 2,55 ля. 5,19. Това 2,40. Това е 5,90. 3 неща. Айде да върнем тия. Не. Взела съм шишчета. Кое искате? Ай, чипса. Добре, айде, дайте шипса. Ама, че имаш 2 ля, нали имаш 2 ля? Не, Чакай ги изхарча. Че имаш 2 ля. Аз имам в якито. То ми е горе. Вкъщи. Че е видно. Няма. Няма да имате. Или го вземи и тя ще даде при те. Не. Да. Не. Добре. Няма да го взема, да. Не ми трябва. Ако имаш пари, може пак да се върне.